Да. Добър ден, доктор Балев. Извинявам се много, че ви притеснявам. Изключително притеснена съм аз, тъй като на бебенцето ми му текат сълзички от очите, вече може би от 2 или от 3 седмици и даже на едното ученице му се насипира гной и не знам какво да правя. И заради това идвам при вас като личен лекар. Много съм притеснена. От колко време е така? От няколко седмици. Може би 2 или 3. Добре, елате да видим бебето сега. Ами, от прегледа това, което мога да установя за моите съмнения, е, че може би става въпрос за структура на слъзните пътища. Ще ви... Не се притеснявайте, всичко е наред. Сега ще ви напише едно направление за очен специалист и той ще ви каже по-добре със сигурност какво му има на бебето. Да. Добър ден, доктор Йорданова. Здравейте. Здравейте, изпраща ни доктор Балев. Така, може ли да чуя имената на детенцето? Да, Антон Петров Георгиев. Да. Оле, той е много мъничък, 4 месеца. Да, доктор Йорданова, така, обаче аз съм много притеснена, тъй като аз обясних на нашия личен лекар, той е с... има сълзички от очичките, последните 2-3 седмици. Много съм притеснена, особено след като видях, че му се събира гной в окото. Дойдохме при доктор Балев и съответно ни изпраща при нас. Изключително притеснена съм наистина. Добре, елате ми само да прегледаме. Това е студент по медицина 6-ти курс, той е специализант при нас, бъдещ доктор Шабанов. Благодаря. Дайте детенцето тук. Казахте, че има съвзтечение от няколко седмици, нали така? Да. Добре, и двете чешки или само в едното? Ами в двете, обаче в едното се не събира само гной. Добре, ще направим лека палпация, за да проверим дали изтича гной при натискане. Ще бъде много деликатно. Леко е така. Да, има леко изтичане на гной. Няма проблем. Някакви други оплаквания, има ли висока температура, нещо повръщано Не съм установила да има. Няма. Имаше може би малко висока температура, но... Посяга ли само да се тръгва очите? Да, вече накрая посяга. Забелязали ли сте зачервявания тип конюктивит? Ами вече за едното, колкото започнем да се напука с гной, имаше такива състояния. Добре. Най-вероятно се касае за вродено състояние, не е нещо опасно. Как така вродено състояние? Вродена структура на слъзния канал. Много често се получава при малки деца, особено при момченца. Няма причина за притеснение. Сега ще ви спиша едни антибиотични капчици. 1 до 4 капки на ден. До 7 дни ще се оправи детенцето. Не е страшно, няма за какво да се притеснявате. Разбира се, да. Ако беше по-голямо, можеше да се притесняваме. Тогава можеше да се касае за кистички, за травми, но в неговия случай всичко е нормално. Ами то беше при баба си притяло с няколко дена и те хищни са обърнали внимание. Си помисля, че е нещо нормално. Аз бях коментировка, прибрах си какво да видя. Много се притесня. Няма проблем. Електронната рецепта е изписана. Добре. Доктор Йорданова, добре искаш ли отзапочно да изпишем? Добре, за 0,3%. Добре. Ще ви напишем на рецептата, която ви пише специализанта. 1 до 4 капчици на ден, 5-7 дни седмицата, до седмица е готово. Искам да дойдете след 7 дни отново на профилактичен преглед, за да видим как се състояние. Благодаря ви. Доктор Йорданова, много ми се иска да ме оставите да направя една флуоресцентна ангиография. Да те оставя, не знам, но може да ми асистираш като подходящ пациент. Супер. Да! Здравейте! Здравейте! Вече сте по-щастлива. Да, естествено, много съм щастлива. Бебенцето ми се чувства вече страхотно, много по-добре. Няма никакви такива оплаквания, с които дойдох от началото. Аз съм вече по-спокойна и той е по-щастлива. И аз съм по-щастлива. Много се бях притеснена. Капките помогнаха ли? Да, много. Имаше ли някакви странични ефекти? Не, всичко беше абсолютно наред. Никакви оплаквания. Аз ми следях много зорко този път, така че всичко трябва да е наред. Страхотно, вече няма да Може да седем го на очичките, прегледате. Не, няма никакво търпение. Само да погледна очицата. Да, заповядайте. Чубано, виждате ли? Ето, вече имаме почти пълно отваряне на слъзния канал. Добре. Ами много се радвам. Можем да прекратим с антибиотичното лечение. Да. При необходимост може да заповядате до 30 дни отново. Няма никакъв проблем. Много ви благодаря още един път За за нищо. помощта. Желая всичко най-хубаво. Може да разчитате за нас, ако има... Да, да не се налага. Да, но без ли всичко добро.